вече съм в Сливен. Отивам да намеря една бърза тоалетна. Не съм идвал в Сливен от супер много време. Даже в момента, където се разхождам баш на центъра, не съм бил никога. Така че, това е супер. Айде, яко! Ето тук сме с Ники. Готови сме, готови сме. Сме готови. Малко вятър духа. Не е като в другите части на България. Не. Тук вятър и камъни и такива. Да. Започнахме загрявката. Ще загреем много малко. Аз 10 на минутки, което около 2-3 км. В зависимост от дисциплините. Ники ще е на 13 км. Аз на 42. Ники, какво ще кажеш преди старта на загрявката? Времето е страхотно. Мисля, че ще се справим. За Криско това ще е първия старт на толкова голяма дистанция. Да. 42 км. Надявам се да издържи в жестоката конкуренция и да покаже класата си. Да. Надяваме се всичко да е 6. Готови сме и ще дадем най-доброто от себе си. И именно максимума на моментните си възможности. И така загрях, отивам към старта. Държа едно гелче, което ще ми помогне за първите 40 минути. След това ще помогнат неговите 6 приятели за останалата дистанция. 40 км са доста, но със сигурност аз мисля, че ще се справя. Нещата ще минат добре. Вече има толкова много хора. Пак трябва да се бута. Ама нищо. Ще се видим по-късно. Айде, Криско! Браво! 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 Страхотно! Браво! Кричка! О, бейби! Ще не очакват. Разбира се. Почна. Мисля, че почна. Възвратно постъпателно движение. Имитация. Състезанието свърши. Финиширах първия си планински маратон, което е много яко. Сега чакаме награждаване. През това време се преоблякох. Беше много тежко. Много ми тежеше, особено след 30 км. Направо го закъсах. Много го закъсах. Усещах, че ми е тежко на корема. Затова не си изпих последния гел. И оттам компенсирах с повече изотоник. Но се получи добре. Последните 10 км бяха на спускане, което беше добре, защото щях да закъсам много. Признавам се. Много щях да закъсам. Направих първия си планински маратон с много хубаво време и на много хубаво място съм. А сега е време да едем. Втора порция. Втора порция от... така се зарежда. За след маратонско бягане. Магнези. Магнези и много протеин. Прекрасно. Николай Краков. Очакваме специален поздрав по време на музиката. Награждаването мина. Много хубав медал. Много ми хареса. Много голям, тежък и готин. И време е да се прибираме. Обективно погледнато, на места не ми хареса как беше маркирано.
И на финала просто можеха да направят един коридор, който да минават състезателите. Понеже имаше толкова много хора, че беше бутаница и трябваше да маневрира между хората, да се добера до финиша. Това беше малко неприятно. Сигурност има повод за развитие. Толкова дълъг ден, 42 км. Чак като си мисля, това за колко е много. В същото време хора, които бягат по 160 на UTMB, 40 км избледняват. Малко размишления. Надявам се да ви е харесал влога, да е било поучително и да сте се забавлявали. До скоро!